Със законопроекта за ограничаване на климата превръщаме в закон волята на чужди интереси. Това каза народният представител от Атака Павел Шопов по време на дебатите по закона за ограничаване на климата на първо четене. Според него, този закон ще има последици за десетилетия в българската енергетика. По думите на Шопов дебатът протича спокойно, без да се кажат нещата с истинските им имена. Без поне тук да има поне трима министри, защото темата ги касае пряко. Фризирани доклади на комисията, въздържали се от опозицията, тъжна работа, посочи още Павел Шопов. Той прогнозира, че с обяснението, че се пази околната среда, ще се вдигне цената на тока. Вижте част от изказването на националиста, като предварително се извиняваме за лошото качество. То се дължи на забраната за достъп на журналистите от Алфа ТВ до сградата на парламента. Защото темата ги касае пряко. Фризирани доклади от комисиите, въздържали се от опозицията от БСП, тъжна работа. Аз едно път съм ви давал пример с ония вид от златната решетка от социалистическо време, когато събрали трудящите се в една зала и в един момент казали, ще ви бесим, една ръчичка, някой да има нещо, дигнала се. Да, другаре, кажете кой има, а въжетата вика сами ли ще си ги носим или ще ни ги доставите по проси, нали? Та, и тук се касае за същото. Тия дни по медиите се появяват едни съобщения, които не вещаят нищо добро в енергийната сфера. Заглавия, анализи за това, че след 5 години ще има режим на ток. Чели ли сте ги? Видялите ли ги? Обърнахте ли внимание? Че трябва бързо да увеличим артилерийска подготовка, цената на тока, защото сега ако го увеличим, щяло да бъде по едни разчети към 27,8% увеличение, но ако сме го увеличили след една-две години, тогава увеличението щяло да бъде 40%. И всичко това е подготовка в общественото съзнание за това, което до голяма степен се предопределя от днешния законопроект, от днешното гласуване. И в момента не сме друго, а инструмент за гласуване, за превръщане в закон на волята на брюкселските бюрократи и на чужди интереси. Защото в основата на цялата тая психоза е държавата Франция, която има свой интерес, която произвежда своят ток най-вече от електроцентрали, която има свой интерес и в Румъния с атомната електроцентрала, която ви затвори 4 блока на АЕЦ Козлодуй и е една от най-активните, която ни пречи да построим Белене. Това са все релации, които не знам кой хваща, кой разбира и кой проумява. С тая взаима и всеобща лъжа, как малка България с нашите топлоцентрали ще повлияе върху световния климат. И Европа, която има около 10% дял в световното замърсяване. Той президента Тръмп, с който сме такива приятели, видяхме го съвсем наскоро, има стройна теза по въпроса и политика в това отношение. Но кой тук от нашите политици, от нашите външно-политически представители и дейци да се опъне и да каже тези истини? Няма кой.